Здравейте! Днес ще монтираме един бюджетен плафон на марката Playtex, на който наскоро направих ревю. Последно време плафоните много се наложиха на пазара, поради проста причина, че са много леки, сравнително евтини вече и с големи възможности, по-големи от стандартните полюлени. Както казахме вече, плафоните са много леки поради конструкцията им, която е ламаринена основа и дифузер, който може да е от пластмаса или стъкло. Вътре в самия плафон имаме нужда само от един LED драйвер и платка с LED диода. Както всички електроуреди, и тук имаме различен ценови клас, който се определя от качеството на материалите, изработката и налагането на марката. Преди 10 години технологията не беше толкова напреднала и LED продуктите бяха на сравнително високи цени. Но в днешно време братята китайци развиха технологията и направиха така, че получаваме LED продукти на сравнително ниски цени, съответно и качеството не е особено високо, но едното е за сметка на другото. Въпреки всичко, технологията позволява да е много по-икономична от технологията с нажежаема жичка. Другото предимство на LED технологиите е възможността за различна цветна температура и силата на светлината, които могат да се регулират. И така възможностите са много по-големи от възможностите на осветителните тела с нажежаеми жички. Какво е устройството на един LED плафон? Както вече казахме, нашият LED плафон се нуждае от основа, която може да е от ламарина или пластмаса, и която основа се закрепя посредством дювели към тавана. Те могат да бъдат 2, 3 или 4 броя, в зависимост от големината на плафона. Другото важно условие за нашия LED плафон е той да има LED драйвер, който да понижава напрежението от 240 V променливо напрежение на около 70 V постоянно напрежение, което е достатъчно да захрани нашите LED диоди. И другата задължителна част вътре в самия плафон, това е матрицата с LED диодите, които трябва да са съобразени според мощността на нашия LED драйвер. И последната задължителна част към нашия LED плафон, това е дифузерът, който разпръсква светлината. Дифузерът може да бъде от пластмаса, по-бюджетния вариант, или от стъкло. В случая този дифузер е от пластмаса и е перфориран така, че да създава илюзията за блестящ ефект. Това са основните компоненти за един LED плафон. Но има случаи, в които имаме по-големи изисквания от нашите LED плафони. Например, да имат сензорен датчик, датчик за движение и датчик за осветеност. Тогава имаме нужда от плафон от този тип, който да има, освен драйвера вътре, LED диодите, трябва да има и датчик за движение. Също така и датчик за осветеност. Този плафон наричаме сензорен LED плафон. При друга ситуация имаме нужда нашият плафон да може да променя цветната си температура от топло бяло към студено бяло, или при вариант RGB да променяме цвета на нашият плафон. Тогава имаме нужда от плафон, който има трансмитър за дистанционно управление. Такъв плафон наричаме плафон с дистанционно управление. Посредством дистанционното управление може да променяме цветната температура, може да променяме цвета или силата на осветлението. Сега, относно електрическия монтаж, повечето производители са сложили надписи на LED драйверите вход фаза, вход 0, но в 90% от случаите няма значение в кой вход ще сложим фазата, в кой 0-та. Задължително заземяваме LED плафоните, а причината е безопасност. Ако се наложи нещо да се работи по осветителното тяло или избие корпусно напрежение. И последното много важно нещо, което трябва да знаете за LED плафоните, е, че винаги, абсолютно винаги, се прекъсва линията фаза към осветителното тяло. Това е така, защото LED драйверите са конструирани така, че ако отпадне нулата, те търсят откъде да затворят веригата и тогава се пробват да затворят веригата през заземяването. Ако не е много добро това заземяване, нашият LED драйвер ще изгори.
Другия момент е, ако прекъсне нулата към осветителното тяло, диодите започват да мижат, да светят много-много слабо и LED драйверът ще изгори. Така че всичко трябва да е правилно свързано, за да работи нашето LED осветление, в случая тип плафон, правилно. Сега нека да пристъпим към таванния монтаж на LED плафон. Така. Първо за целта трябва да разглобим нашия LED плафон. Махаме му дифузъра и остава самото тяло. Така. Виждаме, че нашето тяло има три места за фиксиране към тавана. На тези три места ще пробием отвори, ще сложим дюбели и ще фиксираме нашия плафон. Сега, този плафон така е решен, че на местата, където са отворите, има гума, която уплътнява плътно към тавана, за да няма, ако не е равен тавана, да няма светли моменти. Затова сега се налага с една отвърка да разпробием отворите. Така. Разпробиваме ги и трите. Така. Другото нещо, преди да започнем работа, е да проверим за отсъствие на напрежение. Проверяваме за напрежение, няма. Фазоуказателят показва, че няма напрежение. Може да пристъпим към работа. Първото нещо, което трябва да направим, е да вкараме проводниците през този отвор в нашия плафон. Така, изправяме ги хубаво, насочваме ги и вкарваме. Сега, ако знаем от каква посока идват проводниците, които ще захранят нашето тяло, ще съобразим отворите така, че да не попаднат в пътя на нашия кабел. Ако не знаем, тогава е хубаво с уред да определим къде се намира точно кабела. Ние знаем, че кабелът минава така, затова отворите ще ги разположим със сигурност да не са на пътя на кабелът. Така. Сега, по принцип, тези отвори е хубаво да се бележат с дънкописец, но в случая, понеже има гума, тя ще пречи и ще ги бележим с отверка. Готово. Виждаме трите белега и сега трябва да пристъпим към пробиването им. Сега ще пробием нашите отвори. Сега остава да сложим нашите дюбели. Така, след като сложихме дюбелите, сега остава да монтираме и самото тяло. Повтаряме процедурата през отворите. Ще прекараме кабелът. И ще подведем винтовете за дюбелите.
След като сме подвели винтовете, остава да ги стегнем. Така. След като сме хванали здраво нашия плафон, остава да му направим електрическия монтаж. Електрическия монтаж ще осъществим чрез влагоклеми. Ще спазим цветовете, така както производителят ги е направил. За фазата и за нулата. Така, това е електрическия монтаж на нашия плафон. Сега остава да сложим неговия дифузер и да пробваме дали всичко е наред. Ще сложим дифузера и ще го завием по посока на челниковата стрелка. Това е. Монтажът е готов. Сега остава да тестваме дали работи осветителното тяло правилно. Виждаме, че свети, угасва. Свети, угасва. Виждаме, че плафонът свети сравнително добре за неговите 18 вата и 1300 лумена и е в дневната светлина към 4000 келвина. По този начин смятаме, че нашето осветително тяло е достатъчно за това помещение, в което сме го монтирали. Това е монтажът на LED плафон за таван. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ако е така, ударете един лайк, абонирайте се за канала и ударете камбанката, за да получавате новите ми видеа. По този начин много помагате за канала и за неговото развитие, за което искрено ви благодаря. А както знаете, като благодарност към вас в края на всеки месец, организирам томбола, в която тегля един от всички абонирали се за канала и му изпращам като подарък такава рекламна панелка на канала и едни изолирани отверки до 1000 волта. Така че лайквайте, шервайте и така нататък, със сигурност ще участвате в томболата. Не ми остана нищо друго, освен да ви пожелая много-много професионални успехи. Чао-чао! Другото предимство на LED технологиите е, че... Другото важно условие за нашия LED плафон е да има LED драйвер, който да понижава температурата... Другото важно условие за нашия плафон е той да има LED. Сега! Ева какво ти става? Стоп! Мисля, че трябва да ударим стоп, защото това клученци ми къса нервите.